И какво става, хора? Аз съм Ишо и в днешното видео ще играем на Soccer Champs. Преди да започнем, се абонирайте, дайте едно палче нагоре, сега да започваме. Аз вече съм почнал един матч, само да ви кажа. Това е опасно, обаче. Тук Георги Николов, Жорди Николов. Картача на Хебър. Справят се нашите момчета. Между другото, вратарят на Струмска Слава, който сега ще може да отрази този удар, но не го... Има YouTube канал, е най-интересното. Някоя смяна ще направим. Ето го, Драгомир Петков. Абонирайте се за него. И Рейхман ще направи дебют на Бин Рейхман. Защитен дебют ще направи момчето. И то свърши матч, такъв дебют. Нали? Етър бият измъчено ЦСК бият измъчено Етър, извинявайте. Тя прати Хикс септември. Левски Пъв. Ама това е за купата, но... Аз си мислех, че е за първенство. То явно не било. Така матч също за Опо. Тук трябва да помислим за алтернативи напред. Да, тут смисъл те да вкарат, аз ще ги обърна и то е ясно. Тут е да то това. Ако не го изчакайте, да. Попадение, естествено. Господинов. Защо той сега още? Окей, пускам Аспарухов. Той беше контузен титулярния ми нападател, затова игра не игра. Тъй като резерва забравих да си го подмена. Не мога да кажа, че имал някаква криза в отбора. Всеки мач ми е по без смисъл. Имаме едно равенство от началото на сезона, което е нищо. Някакво 0-0. Дето отборът ми беше болница. То съм си първи в временното класиране. Може на полусезона, освен от Струмска Слава, да получи от друг отбор. Това е Soccer Champs, се казва играта. Тегли се от App Store. Така, през това време, докато игра, може да коментирам мачовете. В момента на 93-та минута резултата между Левски и Ботевраца беше 0-0 за сините. Да носи останал такъв. Ще направя някоя друга смяна, понеже са много уморени играчите. Куфрейта влиза. И кой ще сложим? Ще сложим Рейхман. Да, знам, че му пада доста рейтинга, но го слагам, понеже ми висят един от играчите с картон и ако му дадат втори червен, ще я закъсам, понеже ще го изгонят и може да се обърне матча. Почти сигурно ще бъде гол на Струмска Слава, да. Куфрета реализира, ако не се лъже дебютен гол, може да не е смисъл. Аз много не ги гледам, аз печеля с по 3-4-0 на матч, какво? Супер. Вземаме си го и сме първи. 41 точки. Окей, матч с Спартак. Труден е този матч, труден е. Червен картон за тях. Супер. Така. Тук този матч трябва да го спечелим, защото те Спартак са втори. Не са втори. Хебър бяха втори. Значи са трети или четвърти. Някъде там са трети най-вероятно. И те са пряк конкурент за влизане в елита и затова трябва да ги биеме. То ние водим. Какво да ви кажа? Те имат една идея по-хубава селекция. Но да. Ако вратарят на Струмска Слава Драгомир Петков гледа видеото,
Специално. Втори жълт картон. Мале, те Спартак Варна са закъсали. Двама човека по-малко. Не знам дали знаете, но има едно правило в футбола, че ако... Да, го естествено 2-0. Че ако отборът остане с 4 човека по-малко от другия, той автоматично губи матча, което най-вероятно ще стане без това правило. Те ще си загубят матча. Окей, още малко. Атака за Струмска. Центриране в наказателното. Обръщане. Бие. Фагреда. И гол. Аз вече играя малко по-така рисково. Бия си. Обръщам. Защото мога да си стрина, но всяко да се планирам. Правя по-рискови пасове. То не мина. Трябваше да тапна повече. То пас не мина. И това ще бъде клипа. Надявам се да ви е харесал. Как ме менка тоя? Ми вкарват един за здраве. Там да са живи и здрави. 3 на 1 си ги бием, някакво си говорим. Абонирайте се за канала, дайте едно палче нагоре и бай-бай.